Здравейте, мои млади паралани, и добре дошли в предният епизод на Armored Warfare, в който ще ви покажа руският Tier 3 Armored Fighting Vehicle Scout BMP-1. Това е тричленен екипаж, танк с тричленен екипаж, който е много опасен. Разбира се, Tier 3 танк, всичко, което има Tier 3, два ретрофита, две джавки, два вида снаряди, кумулативен и погасен, няма бронебоен снаряд за жалост, но това не му пречи да прави много голям мазеляк. Единственият минус, който може да му намерите, е 2 градуса наклон на оръдието и че не е от най-бързите танкове. За жалост не можете ефективно да светите с него. Има така хубав обзор за тира си, 467 метра, но не е много добър камуфлаж от 0,30. За сравнение, IMX10P има повече обзор и повече камуфлаж, разбира се, но да скочим в игра и да видим какво ще можем да им причиним с тази малка машинка, която всъщност е много яка. Каквото допълнително ви кажа за този танк, разработване, коя година беше разработван? 66-та година е започнала, нали, производството. 16 000 такива машини са били направени. Като Китай е започнал да прави нейни си версии и копия на танка през 86-та. Специфичното за този танк е, че е могъл да ходи, да се движи и по вода, т.е. амфибийна машина. И като всеки вид, нали, като всяка друга амфибийна машина, движението му във вода е било около 10 км в час, но е имал тая възможност. За жалост, в Armored Warfare няма тази механика с амфибийните танкове. Не че, нали, нещо теже да бъде много по-различно, а просто ще има танкове, които ще кампат не на земята, а в водата, нали. Но няма значение. На карта Raftneck, стандартна битка, долна база. Да видим сега. Има и тир двойки, това е хубаво. Макар че ние имаме две тир двойки, те имат... Не, ние имаме три тир двойки, те имат две. Няма значение. Да видим сега какво става. Чекът за начало... къде да отида? Ще тия надолу. Това път ще тия надолу е насам. Най-добрият начин да играете този танк е като саппорт на вашите мейн батъл танкове. Защото деймиджа, който мога да излива този танк в минута, е чутовен. Стига да пробиете всеки един изстрел с вашите хит снаряди, те ще правят масивни поражения по вражеските машини. А ако целите предимно по слабо бронирани машини, ще правите още повече поражение. Което, разбира се, ще бъде само и единствено във ваш плюс. За начало ще дойде и тука. Има едно храстче, където може да се скриете. За жалост няма много gun depression да го използвам. И пак, ако нещо се светне като за начало, ще мога да му набия някой друг забавен кумулативен снаряд. Ако се втосам да го оцеля, защото кумулативният снаряд не е от най-бързо летящи танкове, снаряди. Но този скорпион, пропуснах го. Светнаха ме, чиста работа. Добре. Дърпваме се назад да се деспотна. И искам да пробиваем 60-ката. Така, 294 поражения, много добре. Обект 155, покажи си страницата, покажи си страницата, еп, това снаряд отиде ниско. Дамата почва не мога да му оцеля от тука. Няма пробваме в пъпката, не. Ще бъде само загуба на снаряд, но не. За жалост не успях да го оцеля още веднъж. Не. Добре, отправяме се към града. Както виждате, има доста меки танкчета там, машинки.
на които кумулативният снаряд ще им прави много забавни. Много забавни неща ще им прави като цяло. Драгунчето, XM800T и така нататък. Това са идеалните мишени за кумулативен снаряд и за фугасен снаряд като цяло. Стига да не се набие много-много като капитан Петко и да ме убият, нали? Идеята е да не ви убиват, а да правите демидж. Така, виждаме газа на този драгун. Оцели го. И ми напълниха кошницата с снаряди. Което не е хубаво. Сега това пич ще покажа ли пак? Ще покажа. Е, и снаряда ми къде отиде? Никой не знае. Никой не знае, никой не знае, никой не знае. А пича ще се покажа ли още веднъж? Добре, бати! Късметлията е то, бе! Да си го убия аз. Няма значение, вече е мъртъв. Т-62. Къде е то Т-62? Ето го. Само че този снаряд май не го оцели. Бек 155 там, това не е хубаво, сега ще ме цели нещо. Айде да не ме цели нищо. Т-62. No effect, добре. Принципно, в момента нямам особено много по друго да стрелям като вариант. Но ще обърна на другата страна на Virtual Scorpion там. И AMX-чето. За да мога да направя някакъв по-различен демидж от 641. Няма да е зле. Този скорпион се занимава там, чепи се с нашите пичове. Оп! Е, това е мъртъв. Добре, кил номер едно. И са... отиваме да хакнем скорпиона. Лошото е, че и скорпион има много опасни уръдия. О, моите ме оцелиха, идеално. Ево от. Знаете ли какво ще направя? Ще му го върна. Деца вика, зъб за зъб. И така нататък, око за око, зъб за зъб. Той ми взе 260, аз му взех 320. Чиста работа. Продължаваме напред. Имам 1300 демидж, което не е много. Трябва още демидж да се прави. Имаме Team Killer, окей. Станаме ли лав? Щом си станаме ли лав, значи достатъчно си целил нашите хора, че да станеш ли лав, мой конче. 304 демидж. Много добре. Още, че аз съм само на 209 кръв и съм на един изстрел на тяхното BMP-1. Но може би леко и внимателно ще оп. Това не е хубаво. И сега ще му убие. Не, добре. Оп. Нещо определено се опита да ме убие. О, Т-64. Т-54 всъщност. Ще оцеля пъпката. Не, няма да му оцеля пъпката, но... страхотно. Нашите пичове са толкова добри играчи, че капват. Вместо да... пропуск! Айде бе! Да му обърна ли на фугаси, да не му ли обърна на фугаси на този смешник? Не мога да го бия. Всъщност ще ме убият от другата страна. Или пък не. 125, добре.
No ефект. Но оцеля пак купола. Оп! А така. Много добре. Това е кил номер 3. Тепер се и четворката сега трябва да е напълна. Тук няма как да стане. Всъщност луната е 54-ка, на която кръв по-обре не е. Разбира се, това е менталитета на World of Tanks играчите. Дай да капваме. Дай да капваме. Това е много малумно нещо, капването. 342 демидж, много добре. Сега няма да успея да го убия, защото тия глупаци нашите капват. За това ме дразни понякога. Как мога да капваш, като мога да ги избиеш всичките? Много малумна работа, много малумна работа като цяло. О, боже. Май ще се отдава даже. Вей. Ще отдава ли? Да, отдавих се. О, боже, добре. Добре. Страхотно, смисъл, отдавих се, нали? Добре. О, боже. Но няма значение. Златен медал и ракон. 3000 демидж. Просто някакво си, нали, това си говорим допълнително. И да, това е така типична игра за този танк, 3000 демидж, не е малко. И да, благодаря ви за гледането и нека силата бъде с вас, винаги.